100-годишнината от създаването на химна на Добрич, о Добруджански край, отбелязваме днес. По този повод в музея в градския парк Свети Георги бе открита изложба. В нея са поместени фотоси, вещи и документи, показващи жизнения и творчески път на авторите на песента, поетът Любомир Бобевски и композиторът Александър Кръстев. Който през лятото на 1914 година един я създава текста, поета Любомир Бобевски, на от Добруджански край, а музиката е написана от Александър Кръстев. Тук искам да кажа, че музейните ценности, които са притежание на регионалния музей и са свързани с Любомир Бобевски, са предоставени през 80-те години от неговия син Атанас Бобевски. След това се намират свързани музейните ценности с Александър Кръстев, които го иллюстрират като талантлив композитор и известен музикален деец. Самата песен се изпълнява за първи път през 1916 година, разказа доктор Володя Милачков от Института за исторически изследвания към Българската академия на науките. Тази песен се изпълнява от българските войски, които влизат през септември 1940 година след Краевския договор. С тази песен местното българско население посреща българските войски. От Добруджански край се изпълнява от 40 до 44 година, изпълнява се и след това, разбира се, като се променят, правят се леки корекции на текста и музикалния аранжимент. Изложбата е дело на Регионалния исторически музей в Добрич, като в нея участва със свои ценности и регионална библиотека Пенчо Славейко Варна. Песента «О Добруджански край» е избрана за официален химн на община Добрич през 1998 година.